Сега ще ви покажа едно много рядко срещано плодно дърво. Вижте го. Цялото е отрупано с червени коралови плодчета. На какво приличат? Приличат на круши. Това дърво се нарича аки, Блигия сапида, и се отглежда в Куба, Хавай, Пуерто Рико, в Флорида. Това дърво се отглежда заради тези плодчета, на които се яде само вътрешността. И понеже са ми много високо, аз ще ви покажа тези, които са паднали долу на земята. Ето ги. Ето това е аки. Плод аки. И как се консумира той? Консумират се само когато са се отворили шушулките. Тогава плодът е напълно озрял. Ако не са се отворили и не е озрял, плодът е вреден за консумация. Аз ще доотворя този плод, за да ви покажа какво се консумира от него. Ето тези неща. Прилича на мозък. И има една черна семка. Тук семките са малко. И за да се яде и да не е отровен, вътре има една червена ципа, която се премахва и тогава се вари. В Ямайка го консумират заедно с сурова осолена риба. Ето, успях да намеря да ви покажа семената. Вижте как са се прикрепили към мозъка. Ето, семената са големи, лъскави и черни. Кълняемостта е много малка. Само 2-3 дни след изваждането, иначе губят кълняемостта си. Всъщност този плод е и много полезен. Използва се за получаване на нови антибиотици срещу вируси, срещу бактерии. Казват, че това е плода на бъдещето. От него също се получават растителни екстракти, които се използват за лечебна цел. И какъв е вкусът на този растителен мозък? Казват, че вкусът е като на бъркани яйца. Аз лично не съм го пробвала. И така, този забележителен плод зрее януари-февруари. Издържа температура до 4-5 градуса. Може да се отглежда и в саксия съвсем успешно. Като в саксия може да стои дълги години, без да се сменява саксията. Поне 10 години. Но тя трябва да бъде естествено с по-голяма. Поне с 40 литра вместимост. Листята не ви показах. Ето ги. Лъскави, плътни. Това е от него. Един забележителен плод. Аки.